Темата за семинара днес е турбуленция. Трускавици. Трябва да го прочета. Принципа на водене 60. Аз ще ви казвам някакви факти. Тя е медицинска лекция. Са важни. Правилните бъбрици. А пък вие може да прекъсвате по всяко време въпроси и желание да провеждаме. Да, както всички знаете, ние летим в въздушна среда. Въздуха е флуид, който не се вижда. Това е хубаво и лошо. Хубавото е, че турбуленцията не се вижда, а се усеща. Иначе няма да излетим. Защото, както вика Лара, представете си, ако виждате турбуленцията. Общо казано, може да го разгледаме като една река в въздуха, при която, ако условията са ламинарни, слоевете на тази река са подредени симетрично, т.е. имаме ето така линии, като при това положение имаме ламинарно движение на слоевете и нямаме турбуленция. Да кажем, че имаме турбуленция, трябва да има смесване на някои от тия слоеви и съответно завихрения. Т.е. горния може да е така, другия да е така. Това се определя като вихри. Съответно, летенето в тази зона предизвиква, меко казано, дискомфорт, проблеми, колапс, запасни и такива екстри. И тъй като споменах, че когато летим, ние не ги виждаме тези завихрения, трябва да сме добре информирани, подготвени, къде може да ги очакваме, в каква степен, в каква сила, за да може да ги избегнем по възможност. Или ако попаднем вече в такава турбуленция, какво да е нашето действие и в коя част, защото тя турбуленцията в различните си части не е с еднаква сила и посока, съответно най-бързо да се преместим в по-малко неприятната част. Според силата си, турбуленцията разделяме на два вида. По-точно според позицията си. Едната е определена като въздушна, а другата като приземна. Въздушната най-общо взето казваме, когато сме на определена височина на надземната повърхност, пък наземната е когато летим близо до земята, препятствия, склон. Ние може да сме високо, примерно, на някакъв планински хребет и да изпитаме част от приземната турбуленция. Една особеност, която трябва добре да знаете, е, че силата на турбуленцията зависи от две неща. Първата е скоростта на въздушния поток. Приема се, че колкото по-висока е скоростта на въздушния поток, толкова по-голяма е турбуленцията. Тоест, ако имаме завихрени, при скорост на вятъра 1 метър в секунда може да летим практически навсякъде, тъй като тази скорост на вятъра не може да предизвика турбуленция. Също става и около 2 метра в секунда. Логично погледнато е, колкото по-голяма е скоростта, толкова по-голяма е турбуленцията и това да става по права линия. Но на практика това не е така. При въздушната турбуленция се получават две стъпала. Тоест имаме, сега ако направим една диаграма, при която, ето тук имаме скоростта на вятъра, а тук имаме процент на турбуленцията. Нормално е, нали, при 0 вятър да имаме 0 турбуленция. При 1 метър в секунда вятър да имаме примерно 5% турбуленция. Логично е да предположим, че кривата ще се движи така. Но на практика кривата се движи в една степен някъде е така, след което прави един пик нагоре и така. Тоест има две стъпала, като първото стъпало е на 5 метра в секунда. А следващото стъпало идва на сила на вятъра 10 метра в секунда. Или на практика това означава, че турбуленцията от 0 до 5 метра в секунда е приблизително с една и съща сила, като колкото по-силен е вятъра, толкова по-големи са завихренията, но приблизително в един диапазон се движат. След като вятъра премине 6 метра в секунда, турбуленцията скача стъпаловидно. Тоест, дали летим в 5 метра в секунда или 7 метра в секунда вятър, разликата е огромна. Ще ви демонстрирам друг пример, да ви демонстрирам това стъпало. Ако летим при вятър до 5 метра в секунда на склон, който има такава форма, примерно, това е стъпаловидния склон, нормално вятъра го обтича
вятъра го обтичате е така. И тук при 5 метра в секунда се получават слаби завихрения. Ако вятъра е под 5 метра в секунда, тук се получава една като въздушна възглавница, сравнително слаба и не създава турбуленция. Турбуленцията е в горната част. При 6 метра в секунда и нагоре вятър се получават вихри в тази част и малко пред склона. Тоест, минавайки към второ стъпало, може да очакваме и турбуленция дори и пред препятствия. Тоест, на първо стъпало турбуленцията може да участва да я предполагаме някъде след препятствието, а пък при високи ветрове, при второ стъпало над 10 метра в секунда, турбуленцията има и пред препятствията. Затова в случай, когато летим в шквал или рязко посилване на вятъра, летим назад, тъй като знаете парапланът се движи с около 40 метра в час, спид система при ниска височина е недопустимо да се ползва, така че последните 20 метра трябва да се лети без спид. Съответно, когато избираме площадката за кацане, трябва да предвиждаме, че дори най-малките промени в релефа предизвикват турбуленция преди, т.е. ние виждаме един склон, който е с такава форма, нали, очакваме турбуленцията да е в тази зона. А тук не очакваме турбуленция. Когато обаче е над второто стъпало, турбуленция ще имаме и в тази зона. Което също е опасно тук да се мъчим да кацаме, т.е. тези зони трябва да се избягат. Трябва да се търсят равни площадки с едно мъчиш на могилата, кацаш при си вятър. Да. Затова и при могилата, когато на издупа, е много турбулентно и на самия склон на могилата. Това се получава, защото вятъра минава 10 метра в секунда и се получават завихрени по самия склон, където по принцип трябва потока да е ламинарен. Така че имайте ги предвид тези две стъпала. От 0 до 5 метра в секунда всичко е нормално, затова е и приятно за летение. От 5 до 10 метра в секунда трябва да съблюдавате роторните зони. А над 10 метра в секунда има ли някъде нещо надигнато в релефа, значи проблема е сигурен. Това трябва, по принцип, нали, над 10 метра в секунда вятър трябва да се лети, но често се случва При свършен факт. да, при свършен факт, нали, да го имате предвид. Целият въздушен поток е турбулизиран. Друга причина и за второто стъпало е големия градиент на вятъра. Тоест, ако приемем, че това е земната повърхност и въздуха е на пластове, т.е. все едно книги наредени една върху друга, и този вятър се движи с 12 метра в секунда. Ако тук скоростта му е 12 метра в секунда, падайки надолу, всеки един пласт ще има по-малка скорост. Примерно този ще е 11,5, така надолу, докато стигнем до приземния слой, който е на 15 см примерно от земята, където вятъра, да кажем, ще е 2 метра в секунда. Причината за това е, че между слоевете се получава триени и всеки слой, т.е. приземния слой са три в земята. Земята забавя неговата скорост, той съответно се движи по-бавно. Той пък на свой ред забавя следващия над него и така се получава, нали, при нормално условие, говоря, един приземен градиент, който също трябва, нали, да имаме в предвид. Другата зависимост на силата на турбуленцията, казахме, че едното е от скоростта, второто нещо е от плътността на въздуха. Тоест, при едни и същи условия, примерно вятър на 5 метра в секунда, турбуленцията, която очакваме, може да е различна в зависимост от плътността на въздуха. Обяснението е просто, плътният въздух има повече молекули, съответно те притежават по-голямо количество енергия и при създаване на условия за завихряне, тази енергия по-лесно се предава на крилото и съответно ни усещаме повече турбуленция. Влажността също зависи, но най-важното е плътността. Лятото въздуха е по-рядък, по-малко молекули и при един и същи вятър, при нестабилно време, турбуленциите, които ще изпитаме, са по-малки. Значи говоря не за термична турбуленция, говоря за турбуленция, примерно при реен на склон или влизане в роторна зона. Затова много често
пилоти, нали, лятно време си позволяват да влизат на места, да обработват роторни механики, които зимата при навлизане в тази зона си е сериозен проблем. Като ако времето е нестабилно, турбуленцията е така значително с 20-30% по-ниска. И затова трябва да се внимава зимата, когато се лети. Не само, че е по-студен, въздухът е по-плътен, съответно възникналите турбуленции са по-изразени. Също и зимата, нали, човек е настроен да лети така сравнително по-безопасно, но реално приземната турбуленция в зимни условия е по-коварна и трябва да се внимава. Според причините за възникване на турбуленцията е разделено основно на три вида. Едното е обтичане на твърдо тяло. Тоест, когато в този ламинарен поток имаме поставен някакъв предмет, например твърдо тяло, който, стигайки ламинарния поток до него, го обтича и след него примерно се получават вихри. Без значение дали този обект ще е планински склон, дали ще е сграда, дърво, друго крило или бусо. Да. Каквато и да е причината, след предмета се образуват вихри, които определяме като турбуленция следствие на твърдо тяло. Силата на турбуленцията зависи от вида на твърдото тяло, като всички знаят, че самолетното крило е пример за твърдо тяло, което създава не само подебна сила, но и малко турбуленция, защото турбуленцията, освен неприятна за нас, е проблем, нали, в авиацията, защото един вид видите, които се създават зад тялото, придърпва тялото назад, т.е. влошава качеството и скоростта на обекта. Затова, ако разгледаме самолетното, да не е самолетно, да кажем къпкообразната форма, тя е идеално обтекаема и при нея турбуленция почти нямаме, защото потока преминава нещо е по този начин. Най-добрата аеродинамична форма. Е къпкообразна. Когато имаме примерно сграда, тя се явява 90 градуса спрямо ламинарния поток. При нея турбуленцията се получава ето по този начин. Тук се образува тая въздушна възглавница, така да казах преди малко, като големината и наличието и зависи от скоростта на вятъра. Ако имаме 1-2 метра в секунда вятър, турбуленции ще имаме евентуално е тук на този ръб, който е и съвсем малко тук. Като принцип може да се вземе, че до 1-2 метра в секунда може да ви се съобразявате с препятствията при летение. Тоест може да кацате навсякъде и навсякъде. Да. Колкото по-силен става вятъра и наближава първото стъпало, толкова трябва да сте по-осторожни. Логичният въпрос е тук, при наличие примерно един 8-етажен блок, кацане на коляна назад някаква къща, блок, препятствие, нали, колко голяма е тая роторна зона? Пак зависи от скоростта на вятъра. Зависи от две неща. Едното е височината на препятствието, ако този блок, да кажем, е 8 етажа, 30 метра. При нормални условия, които летим, говоря за около 4-5 метра в секунда вятър, големината на тази зона е 3 пъти височината на препятствието. Тоест, ако блока ви е 30 метра, значи безопасното място за приземяване е около 100 метра след препятствието. Съответно, при кацане на зад дървета, пояси, дърветата са около 15 метра, като там трябва да съблюдават следното нещо. Голото дърво без корона пропуска симетрично вятъра и той може да се възприеме голото дърво като препятствие такъв тип. Стоп. Не като склонч, а пък лятно време по-скоро прилича на такъв тип препятствие. Защото да, листата се дават плътна сянка, ветрова сянка, която зад себе си образува, нали, ротор, докато при
този случай ротора някъде тук ще. Тоест, лятно време трябва да си даваме един аванс при кацане зад дървета, поне 3 пъти височината на дървото. Нали, ако е едно стандартно дърво е около 12-15 метра. Кацаш върху дърветата и няма. Да, или другия вариант. Между другото, при силни роторни зони, шквал и издухване, както казва Тишо, най-правилното нещо е не да се мъчите да кацнете в роторната зона или зад роторната зона, е по-добре да отпушите на дървото, защото там е най-безопасно. И най-метро. Да. Сега, тази дължина на ротора зависи, освен от височината на препятствието, зависи и от скоростта на вятъра. Тоест, колкото по-голям е вятъра, толкова повече тази зона се увеличава. Стигне ли 10 метра в секунда, тази зона става 7 до 10 пъти височината на сграда. Освен това, се създават и допълнителни вихри, които са над роторната зона. Аз ще ви демонстрирам това, защото то по принцип важи и за другите имаме земна повърхност и имаме препятствие. Чистата роторна зона, ако това е препятствие с височина хаш, казахме 3 пъти хаш. Това е роторната зона, която е с такъв тип вихри. Попадне ли в тази зона, означава колапси, челни, негативки, бедствани, запаси. Говоря при вятър на второ стъпало, от 5 до 10 метра в секунда. Следващата зона е пак 3 пъти височината на препятствието, където имаме предимно нисходящи потоци с завихрения, но сравнително слаби. Тук може да очакваме резки пропадания, асиметрични колапси, по-рядко челни, защото общата въздушна маса пропада надолу. То е логично. При положение, че част от ламинарния поток минава зад препятствието, тук се завихря. Част от въздуха, който отива над нея, също пропада надолу. Тоест тук имаме едно нисходящо. Затова, когато кацаме на мадъра, минавайки над роторната зона и усещаме едно бързо сваляне на височина, защото ние минаваме неизменно през тази зона. Тя не е точно роторна, а е зона с изходящи потоци. При силен вятър трябва да имаме предвид и още една зона, която е около 30 градуса в височина, пак 3 пъти височината на препятствието. Тази зона не е ламинарна, защото част от въздушния поток, който едната част е надолу, част от въздушния поток слиза за да запълни тая празна, която се е образувала. При това слизане се получава нарушаване на ламинарния слой и слаба турбуленция. Тоест, прилитайки на тази зона, трябва да очакваме някаква турбуленция, не е много съществена, но все пак трябва да се подготвим за нея. Тоест да не са лети на спид или да не са пускат управленията. Тая зона, макар че вие сте високо над препятствието, не означава, че примерно в тая точка тук няма да имате някакъв проблем. Говоря за вятър от 5 до 5 нагоре, да. Да. При вятър под 5 метра в секунда трябва да внимавате само и за тая зона. На първо стъпало турбуленцията. Като въртейки вътре в термиката, стигайки до горната част и спадайки извън термиката. И после ще разлика между скоростта или посоката на различни въздушни пластове. Примерно, ако в височина 1000 метра имаме западен вятър, много често се случва при нас на платото, а пък долу тук е юго-исток. Долния пласт се движи в тази посока, примерно юго-источна, а пък горния пласт се движи в запад-северо-запад. Това доста често се случва на нашото плато. Понеже той е с юго-источно изложение,
При по-слаби дни, в които долу и изтока не е силен, горе северо-запада също не е силен, се образуват точно такива условия с коренно противоположна разлика в посоката на вятъра. В един момент тези два слоя се опират един до друг и между тях се получава следния вид турбуленция. И това Нещо долу, това. нали? Да. Като тази зона така, е турбулентна. Тя се предизвиква, както сами се досещате, от триенето на двата пласта и се получава това завихряне. Колко е голяма и колко неприятна, зависи от две неща. Едната е посоката на въздушните пластове, т.е. ако имаме северен вятър с източен вятър, имаме 90% ъгъл между двете въздушни маси. Турбуленцията е по-малка отколкото 180 градуса, както е при нашия случай, северо-западен с юго-източен вятър. Другото, от което зависи, е скоростта на въздушните пластове. Колкото по-голяма е скоростта на горния и на долния пласт и разликата между двете, толкова тази зона става по-широка, защото и трябва повече енергия, за да може тези два пласта да образуват между тях нулев пласт. В тази зона имаме пласт, който не се движи реално, а около него има само вихри. Съответно, колко по-голяма е скоростта, толкова този пласт е по-голям, съответно пластовете над него също и цялата зона, в която може да очакваме турбуленция, е по-голяма. Другото, което също при нас се среща често е при наличие на инверсия. Инверсията, знаете, е температура на въздуха. Примерно, ако тук имаме, да кажем, 20 градуса температура, на около 1000 метра да имаме 10 градуса, логично е на 2000 метра да имаме 0 градуса, примерно. В това положение температурният градиент е нормален. Ако обаче на 3000 метра температурата е 15 градуса, се получава един задържащ слой, по-топъл. Т.е. нашия балон, като тръгне нагоре, той се издига поради факта, че е по-горещо от околния въздух. Ако, примерно, полето е с температура 20 градуса, поради слънчевото греене, повърхността му се нагрява. Образува се един балон от топъл въздух, който, да кажем, достига температура 23 градуса, примерно. При подходящи условия, вятър, достигане на тригер източник, който позволява да откъсне този балон, той започва да се издига нагоре и, да кажем, температурата на балона е с 3, 4, 5 градуса по-висока от околната. Като отивайки нагоре, той естествено, че се охлажда, температурата му спада. Обаче температурата на околния въздух също спада и той пак е по-топъл от околния въздух. Докато е налично това условие балона да е по-топъл от околния въздух, той върви нагоре. Тоест при нашия случай 20-10 той ще върви нагоре, но при случая с инверсионния слой, т.е. един по-топъл въздушен слой, да кажем на 3000 метра височина, той ще стигне до около 2000 метра, от 2000 рязко ще почне да забавя скоростта си, защото той вече не е плаваем. В един момент, когато стигне температурата му до тази на околната среда, той ще спре. И като спре, ще се получи разлагане на въздушната маса. Един задържащ слой ще се образува, при който над този слой вятъра може да е с една посока, а под този слой да имаме вятър с друга посока. Или пък тук да нямаме вятър, пък горе да имаме, примерно, някакъв североизточен или северо-западен пренос. В височина, наличието на инверсионен слой трябва да подсеща, че може да очакваме близо до инверсията множична турбуленция. Така че тези са двата случая. Другия често срещан при нас случай, когато рейти на бриз, източен бриз, вечерно време, който, знаете, тръгва от изток, обръща юго-изток, юг, летите, всичко е перфектно, 1-2 часа, до момента, в който ни тръгнете да кацате. Какво се получава тогава? Тези, които кацат долу, едат какалашката, тези, които кацат горе на старта, не усещат нищо. Причината е, че бриза при нас е около, да кажем, 20-25 км в час средна скорост, след което намалява. Преди обаче да намалее се получава следното. При нас той се измества леко от юг и вятъра има склонност, ако имаме някакви препятствия по пътя, вятъра не върви така,
Ами вятъра върви е така. Тоест той ги изглажда. И в един момент се вдига на определена височина. Тоест нашето плато, така разгледано, нали тук е басейна, това е язовира, тук е ниския старт или кацалка. Кацайки на кацалката, се получава следното нещо. Вятъра, който е духал ниско и тук е създал дори подемна сила на кацалката, при силен вятър не позволява дори да излитаме и да реем тук да набираме височина. В един момент той се вдига на такава височина и тук има вятър, и то хубав, примерно 25 метра в час, а тук няма никакъв. Също става и на Мадра. Много пъти сте го сещали, горе духа е силен запад, а долу на кацалката дори е гръб. В смисъл духа юг-юго-исток. Или вятъра идва от скалите към вас и се налага да кацате в обратна посока. Това е така, защото се получава това изглаждане, вятъра се дига леко височина и кацайки при тези условия, да кажем тук, вие трябва да съблюдавате две неща. Първо, че тук ще имате множество турбуленция със сигурност, вие усещате доста сериозно. При кацане долу има едни 50 метра, които крилото горе, където си иска. След като се успокои, долу кацате при безветрие. Поради тази причина. Също и на Мадра се получава. Даже някакъв път обратно, защото част от потока се връща обратно. Да. При силен вятър се получават, нали, тази тук пък се получава една въздушна възглавница, която пък вятър е така се движи. Също трябва много добре да се прецени момента за кацане, защото не винаги да кацнеш рано е много добре за близо. Значи точно този момент на вдигане на въздушния слой, на този по-граничен слой, има момент, в който той е точно на кацалката. И точно когато сте много близко до земята, вие сте в най-критичния момент. Точно така. В най-гадните условия. Дигайки се нагоре, той е ставил абсолютно прав, трябва да внимавате да не съвпаде този момент с... Защото... Единствен съвет, който може да ви дам, той вие сте го изпитали, просто кацайте по-късно. Ако изчакате, той се вдига слоя, да, или кацате горе или изчакате. Горе, другия вариант е, ако усети това нещо, ви захождате в кацалката, право над кацалката. Ако усети, че турбуленциите почват следствено примерно 15-20 метра преди кацалката, по-добре е кацнете долу на язовира, отколкото и варете пеш, отколкото да кацате горе на кацалката, защото... И обаче става, когато вятър е малко по-силен или близък, когато е малко по-силен. Вятър. Значи при вятър под 20 метра в час, тези неща някой да ги обсъждаме, защото нито има нощна турбуленция, нито има такова вдигане на вятъра. Говорим, когато вятъра е силен, това се получава, защото той изглажда просто склона. Изглажда и тук се образува един джоб, който постепенно се вдига нагоре. Това се получава от отдаването на температурата на този въздух става по-топъл от горния, който минава. И тогава ги очакваме тези проблеми. До склона, ако речем средата на склона, част от въздуха, който отива надолу е също опасно. Да. И сега ще ги коментираме конкретно за... Това само ви ги разделим като видови, да знаете, че едното е от твърдо тяло, от тичане на твърдо тяло, другото е от статична нестабилност при термични условия. Тичането на хемиките. Ще стигнем до там. Така, сега ще ги разгледаме в детайли. Значи по първата причина, твърдо тяло, най-важното, което нас накасае, това е релефа. Тоест турбуленцията, освен че зависи от скоростта и височината на даденото тяло, както разбрахме преди малко, значение има и неговата форма, т.е. релефа на дадената местност, на която летим. На случай на бриза излита първо един опитен и каца първо опитния. Гаджията ти И казва, дай се. няма ножица, кацай. Сега, имаме такава форма на склон. Ще има ли турбуленция на тая форма на склон? 6 метра вятър, да кажем. Рисуваме. Ето как ще се движи вятъра. Значи имаме възходящ поток в тази зона. Евентуално е възможно някаква малка турбуленция ето тук. Реално такъв тип на склона с наклон около 30 градуса не създава
турбулентни потоци. Кацането на такъв склон горе средата се смята за безопасно. Горе също на частта, която е на плато. Примерно. Това много рядко се среща. В смисъл не, че се среща рядко при нас. При нас го има, но в повече случаи такива склони са полегати и са обрасли, в смисъл с дървета. Ние летим на зони, където има скални образования, съответно наклоните са по-големи. Чертая нашето плато. Деликатно. Сега, тук, при разглеждане първо стъпало, от 0 до 5 метра в секунда. Аз виждам. Първото стъпало от 5 до 10, а второто е над 10. На първо стъпало турбуленция, роторните зони, вятъра, нас не интересува, в тая зона не интересува. Роторната зона, в случая като нашето плато, се намира, както преди малко изяснихме, до 3 пъти височината на платото. Кацайки в тази зона е добре, примерно, да заходим и да кацнем тук някъде. Или ако кацаме, да кацнем в тази зона, за да избегнем роторната турбуленция. Ами най-безопасното разстояние реално е такова, нали, за платото. Другия въпрос е, че ние го съблюдаваме. Това е, защото, както казва Валя, ротора е наш приятел. Защо? Защото сваля. А пък на склона много дига и има проблем с сваляне на височина. Така че Валя отива тук, сваля височина и каца. Значи с първата стълбичка най-се използва. Но, в нашия случай най-удачен е варианта да се сваля височина и тук напред пред склона и след когато се стигне някъде тук височина, да се идва, да се използва вдигането в възходящия поток, завъртане и кацане в областта на самия старт. Там се върви като най-безопасно. Или както е на Мадъра. На Мадъра е подобен случай, само че при силен вятър на старта е трудно да се каца, затова се вдигаме максимално високо, прескачаме тая роторна зона и кацаме 1 км назад около кулата, нали, в разораната част, където почваме да сваляме край кулата, да се местим напред. Да. Тук няма как да стане, защото шалава. Така. При наличие на второ стъпало, примерно издухва на 10-11 метра в секунда вятър. Силен вятър, както Пешо знае, на Мадъра, шквал, той си е безгрижно е тук долу в един момент, втора задна. Какво се получава там? Там се получава следното. Вятър е много силен и той изглажда, ето е така, ротора е назад около 7-8 пъти височината. Така че кацането назад при всички положения ще е свързано с влизане в ротор. Въпросът е да сме максимално, значи ако не издухва, стоим на склона, като може да наберем, нашата цел да наберем максимална височина, за да може максимално високо да мине. Вижте, ако минете в тая зона, леко ще възвали, ако минете в тая зона, ще намачка. Тоест, колкото по всеки метър е важен, колкото и 10 метра да наберете е плюс. 20-30, колко по-високо наберете, толкова по-далеч ще може да каснете, защото нали, скоростта и по вятъра вече е висока. Ако обаче сте в случая на Пешо, нали, пещерняка, да влезе в пещера с параплайера и сте в тая точка тук, какво се получава с вас? Издухва назад и вие стигате до тая зона на въздушната възглавница, където има статични вихри, които на практика не може да се лети тук, не се заблуждавайте. Издухва назад, колапси и ако има дървета, всичко ще е пред. Така че в такава ситуация е по-добре да си изберете най-лекото и най-широкото дърво и на заден така да се паркирате в него. Другия вариант е при колапсите и се предървявате. Лошото е, ако склона е гол, нали, тогава вече в някакви случаи при първите колапси е път да се отваря запасен, защото все пак запасне осигурява. Нали, крилото не се знае при колабиране, асиметричен, нали, се получава кълване, може да се удари с голяма вертикална скорост
в земята, докато при запасния имате едно пропадане 5-6 метра в секунда, което по всички положения може да не бъде приземи здрав, но със сигурност жив на земята. Така че говорим за екстремни ситуации над 10-12 метра в секунда, шквал, издухване, ако нямате вече какво друго да правите. Значи, ние варианти да дигнете така височина на самия склон, на спид, колкото може да ви ще вървите назад, но колкото може да дигнете височина. Другия вариант е да се мъчите да плъзгате настрани, защото силният вятър може да връща назад 10 км в час, но вие ако се движите странично, може да имате някаква скорост от порядъка на 20 км в час назад и странично. Тоест да се помъчите, както е ставало с кадито и с силен вятър, да кацате към касмичан, т.е. да бъде тук странично. Какво става при склон подобен на Невша? На Невша е малко по-особен склона, той има и такава форма. В горната си част, където е старт. Тези склонове, Невша не е класическия пример, но наподобява. Има при този тип склон завихрянията са най-коварни. Защо? Защото въздушният поток, идвайки отдолу, отива така, а тук се образуват едни две такива вихри. Фактически завихрянията се намират точно напред и нагоре от мястото на излитане. Там където трябва да видим. Да. Имайте предвид, че при такива склонове, когато реете или излитате, трябва да внимавате, че такава форма на склона със сигурност да създава една турбуленция, която е 45 градуса прямо върха на ръба. Тоест, вие тук работа нямате, освен при излитане. При излитането трябва много да се внимава. На Невша ползват един друг до този старт има един такъв колегат. И при силен вятър излитат оттам точно за да избегнат този тип турбуленция. Освен на Невша, на друго място няма такъв склон, но по принцип трябва да внимавате също и при югоизточен вятър, при западен вятър на Мадара. Скалите там са вертикални и голяма част от тези вихри се получават точно на ръба, където са оградите. Тоест при силен вятър нямате работа близо до скалите. Макар че поддръжката е добра и няма логика. Например, ако се мъчите нещо да кацате на старта, при сваляне на височина, трябва да съблюдавате поне едно 15-20 метра разстояние от ръба, за да не попаднете в които са много коварни. Между другото и на югоизточния също ги имаме такъв тип вихри, се образуват при откъсване на термики и нерядко са ставали случаи инциденти заради тях. Друг случай, който пряко на Касай, тук ще споменем Мадара. Много често ние си рееми на хубав западен вятър на Мадарския склон. И в един момент, Мадара е склона, това е нещо е такова. Рееми си тук най-безгрижно. И в един момент идва бриза. Бриза, знаете, рязко сменя посоката си от запад на юг, югозапад, югоизток, изток, североизток, зависи, но при всички положения си е гръб за Мадара. Тогава въздушните потоци имат следната форма. Значи, ако нормално реете, обикновено поддръжката ще спадне, защото признаете при обръщане на посоката на вятъра, винаги има един процес, който вятъра отслабва и след това при някакъв случай спира, при бриза не спира, а директно сменя посоката си. Ако сте в тази ситуация и поддръжката ви намали и сте в тези часови зони, които предполагате, че може да се касае за пис, по-добре да отидете да си кацнете, да не се мъчите тук да стържите до последно, защото, както в един път беше направил, това повече ви познат, имаше концерт долу на пещерата. Тук, отслабна и всички отидаха да каснат, защото отслабна, обаче Бат Вълк отиде тук на пещерата и слуша концерта и рей,
В един момент вика стана простил, взе да подскачам, още държа, аз вика се продължавам и в един момент отиде на концерта. Причината е, че при обръщането на бриза той беше в тази зона, която му предизвика колапс и предървяване. Лично и с това се отърва. Но трябва да имате предвид, че може да изпаднете в такава ситуация, да я предвидите и в никакъв случай да не се доближавате до склона, а да стоите в този поток, който ме натиска надолу и може да я придърви, но няма да имате колапс. Да. Съответно има момента, че бриза влиза като клин спрямо западния вятър, който дори Вдига нагоре. яко останеш в този западен вятър, катериш яко нагоре. Да. Това е един такъв случай, в който бяхме изпаднали с Павлина преди години. Лъвовски не стана в ето падащия вятър, а ние двамата като новобранци в якото качване горе. Така че получили са това место да се връщате много пъти я правят тая особено новобранци. Я правят, отслабване на вятъра, връщат се към склона. Към 6 часа 7, когато идва бриза. При това положение или кацате горе, както каза Валю, или както каза Става, отивате напред. Много пъти тук се получава едно възходящо, точно защото едната въздушна маса идва, а другата идва насам. И се получава едно прехлъзване и тук се получава една възходяща зона и вие може да направите още 15-20 минути тук, дигайки височина и после да кацате. В никакъв случай не стържите на склона, защото може да се случи този проблем. И много хора, както ти го казвам, че вярват, че посоката на вятъра е обърнала. Аз го карам силен да каца примерно на изток. Да. Той да казва, а как? Абе, каца е нещо за човек. Така, много до един на всичко. Значи това е един от често срещаните при нас проблеми на Мадара. Друг проблем, който трябва да знаете е при прелитане на места, които са подобни на каньони. Такъв случай при нас имаме на Мадара, на Провария. Провария представлява следното. Нали, направен разрез. Ето е така. Като в долната част е града. Нали, тук са... Прилитайки отгоре, при силен вятър, защото когато правим прилети, обикновено вятър е хубав, така, поне 15-20 км в час, трябва да знаем какви турбуленции могат да създадат тук. При ламинарни условия трябва да знаете, че каньона, нали, ако това е каньона, двете страни, и вятър е ориентиран така, нормално въздуха в каньона се движи ето е така. Тоест той не се движи в тази посока, а ако вятър е така, той ще се движи в тази посока. Тоест той обтича каньона в зависимост от преобладаващата посока на вятъра. Но това е за движението на общата въздушна маса в каньона. На практика обаче, понеже едната част от въздушния поток в каньона се движи в посока различна на тази на основния вятър. Значи тук имаме две турбуленции. Едната е множествена турбуленция, която се дължи на минаването на единия въздушен поток по посоката на каньона и другия, който минава от някакъв ъгъл спрямо него. Другата турбуленция е от самото механично препятствие, т.е. каньона представлява механично препятствие за вятъра. И какво се случва? Вятъра, който идва насам, пропада тук. Слиза надолу, тук се получават вихри. Най-опасно в каньона е в долната част, защото тук имаме тип роторни завихрения. Тук имаме нисходящи. И тук имаме едно леко длъпване и тук качване. Имаме също и от тая множества турбуленция. Тоест, две неща трябва да внимаваме. Ако сме високо, да внимаваме за множества турбуленция, която се поражда от движението на общата въздушна маса в каньона спрямо въздушна маса, в която ние се движим. Ние се движим, да кажем, с западен вятър. Ако идваме ниско, трябва да имаме предвид, че попадайки в тази зона, може да имаме колапси и най-безопасното място, ако попаднем в тази ситуация, е да се движим в тази зона и да дойдем тук. Но в никакъв случай да не се опитваме да кацаме долу в каньона, макар да не се вижда, казвам, защото Провария се изглежда доста широка. Има места за кацане и човек може да се подлъжи при силен запад, вижда наличие ниско да кацаме в града, например, по-лесно се прибере.
По-удачният вариант е да се мъчиш тук да намерите височина. Ако тук не се извадите, кацате горе. Ако имате височина, ще търсите някъде тук вдигане, защото тук също излизат термики в тая зона. Но в никакъв случай няма да се спускате тук и да видите, че тук няма накъде, тук ще ме натисне надолу и ще трябва да кацате някъде в каньона. Някой да си мисли, че може да ме е ниско и да се закачи от среща на склона. Да, реално Не е вдигането ви е тук на склона. Нали, ако това нещо го нямаш, вдигане ще издема и тук по целия склон. Но реално вдигането ви само е в тая зона, защото още вдига попупва Нито средата, най-горе вдигате, не на долу. Ами някъде в тая зона е. Да, най-горе е. Надолу е На ръба. падащия вятър. Да. Паднете ли малко под ръба, играта свършва. Да. Запасен. Така. И запас няма да се намачва, и тогава ги поставя. Друго, което трябва да имате предвид е, че препятствията на вятъра има значение не само посоката и скоростта на вятъра, ами и вида на препятствията. Ако, примерно, летите между, ще нарисувам погледнати отгоре, това е една могилка, и тук имате още една могила. Ако летите на една от тези могили, при, да кажем, източен вятър, това е източният вятър, част от вятъра, ето е така за обикаля тази могила, и в тази зона се образува така наречения ефект на Вентури, който усилва значително скоростта на вятъра в тази зона. Колко я усилва, зависи от широчината на препятствието и от скоростта на вятъра. Много добре знаете между два блока как вятъра се усилва, точно за това, защото Колко е по-тясно, толкова по-злобно. да. Съответно, когато летите на такива условия, за да избегнете турбуленцията, която възниква е тук по преоптичането, е добре да минете напред и после да се спустите леко по вятъра. Тоест от тук да дойдете така и после да се спустите така. За да може да прехвърлите, а не да тръгнете така директно, защото тук скоростта на вятъра ще ви вкара и тук, влизате в оптичението, ще влезе тук, ще каснете тук в роторната зона от тая могила. Това е долу-горе сценария за прилитане на дерета. Да. Принципно, където имате такива стеснения, дерета, хълмови, трябва да имате... Защо го правите така? Причината е много проста. В тая зона имате вдигане, нали? Защото склона създава вдигане. Съответно, вие където и да летите тук, вие сте в плюс, защото вдигате височина. Като стигнете от тази точка, следва въпроса дали да пуснете веднага насам към другото вдигане или да продължите още напред. Същото го има много добре изразено при прелитането на морето на Каварненския залив. Това е класически пример. Пешо знае трудната част. Как се прелита Каварненския залив? Михари знае и спасително. Добре, докторе, свърши ли сте в докторе? Ние сега Каварненския залив. Какво ще ти кажа? За Мадара? Ясно, нямате залив сега. Чакай се. Мадара минах отдавна. Смята, ще дошъл на време. Извинявайте. Запис имаше го гледаш. Какъв е случая с Каварна? Ето е бреговата ивица, след това прави нещо такова, залива. Така и тук се включва друго. Тук има едни височини, където набираме, тук склона е по-полегат. Тук е плажа. Как го прави Пешо? Идва тук, стига до тук, пуска насам, качва са пеш, излита, продължава. Ето тук, дига, пуска, качва са пеш, излита. Прилетява до залива два пъти. Аз ми го прави номер, разкажеш ме. Дилян. Дилян как го прави? Набира височина, каца, спешна качва двамата, излита лоб скалите, дига адреналина, качва и излита. Значи как е правилният случай? Вятъра, да кажем, е в тази посока. Съответно, това създава препятствие на вятъра, тези два склона, и той тук се ускорява. И се движи някъде в тази посока. Като дойдете тук имате място, където набирате височина. Същата зона тук е по-малка, защото казва склона е по-полегат в сравнение с тук. Ако посоката на вятъра ви е точно перпендикулярна на движението,
тогава методите за пресичане на залива са долу-горе едни и същи. Идвате в тая зона и набирате височина, докато е възможно. Стигате до тая точка и тук вече вариото ви показва 0. Нито набирате, нито сваляте. Какво да правите? Едният вариант е да пуснете директно към тази зона, където очаквате вдигане, тук да рейте пак на склона и да продължите. Другия вариант е по-удачният, е още малко да се движите на 45 градуса. Така. Защо? Защото на 45 градуса движейки се напред, вие губите височина, обаче пропадате с 0,2, 0,3, 0,4. Като тези 0,2, 0,3 тук ще загубите, да кажем, 10 метра, обаче за тези 10 метра загубена височина ще се преместите в тая позиция и в тая позиция вече по вятъра ще стигнете много по-бързо, отколкото. Ако пуснете директно от тук, ще стигнете на по-ниска височина, макар че, нали, тук го разсъждаваме, че тръгваме от една и съща точка. Така че, строго зависи от крилото. Ако много ви тъни крилото, при 0,4, пропадане 0,5, вече може да се ориентирате да тръгнете към другата зона. Към плажбата. Така. Какво става, когато вятъра е примерно по посока, на която се движи, леко косо? В такъв случай, като наберете от тук, няма нужда да го правите тези упражнения, може директно да се пускате, защото ви се движите с част от попадения. Вече монтираме без връщане. Така. Но, какво става навръщане? Навръщане става по-интересно. Идва вятъра ви в тая посока. Тогава е критично важно в тая зона да наберете максимална височина и след това тук дори с загубата на определени метри да стигнете максимално напред, за да пуснете поне в някаква посока, която е перпендикулярна на вятъра. Ако пуснете от тази точка, вие се движите с една немалка част на срещния вятър. И докато тук се пускате с обрани управления, защото на 3 или на обрани управления качеството ви, височината, която ще дойде тук е най-голяма. Тук е точно обратно. Когато имате странична или насрещна компонента, по-удачният вариант е да използвате една трета спид. Особено ако се наложи да тръгнете така с някаква част на срещния вятър, задължително една трета на спид, за да може да дойдете тук на възможно по-голяма височина. Ще пиете солена вода с водород. Да. Няма да я предървя. Има екстра долу, така че няма да е голяма грешка. Значи, връщането е по-трудно в случая, но за сметка на това пък може да се качиш на склона и да се излетиш. Пич, както ти прави Хари. Пресича го нататък, обаче на връщане не може да се върне. Ма той склон държи, бе. Качва се. Държи. Малко на държи, става максимално близо държи. Дори ниско да отидете, когато пак Много малко хора са. Ако няма промяна във вятъра, когато си отидал нататък, като се връщаш, ако скоростта на вятъра е същата, дори да си ниско долу на този склон, пак се закачаш, ще се измъкнеш. Да, има със съобразите си вятъра, ако няма където. Не, по принцип говоря, на връщане, когато е повече юг, тогава един вид ти предаш леко срещу вятъра. Но за сметка на той пък стигнеш до долу. Там се измъкваш, въпреки че там пък няма къде да касаш. Лошо. И в самото начало не се ли измъкнеш вече? Това е сградите, бе, Къде да кацаш там? До козия пътека не е там. Мача се качва. Ти не го разправя. Той е пещерняк, чакай. Тук се ви нарисувам съвсем стилизирано южния старт, след платото. Тук е Дивдядово. Дивдядово Алцет. Ей го така. Къща да е там нарисувано къща от Велижия, да знае, че... Тук в никакъв случай няма да знаете. Там е. Значи, при югоизточен вятър, нали, искам да си правим разходки по склона. Съответно, най-удачният вариант е след като възходящата зона е тук, нали, тук са горите, тук е южния старт, тук е югоизточния, тук е Дивдядово, както казахме. За прелитане на съседния БР трябва да наберете около 2 коли височина и излитате в тая зона, набирате височина, след като идвате тук и същия номер, както на Каварненския залив.
за да сте сигурни, че няма да имате проблеми, вървите леко така и след това пускайте директно към тая зона, където очаквате да има възходящ поток. Нататък съм нарисувал все едно плато продължава, ако искате да се прехвърлите на троечката кариера. Точно там е свалено. Тук. По-напред. Къде? По-към. Вятър е тук има един страх. Когато е да тръгне, ти ли трябва да... Да, там някъде да трябва да бъде. Да. Тук има някакво стигане. Ще го има течение. Значи част от вятъра идва така близа, идва насам. Така че е най-глупо да дойде от тук и да се мъчи, защото това е най-прекият ток. Но тук ще попаднете в това е един вид леко оттичане, което ще ви пречи. Тук ще вървите изцяло срещу вятъра и в оттичане близо до склона, завихляне, това е най-лошият сценарий. Нормалният сценарий, който правим ние е дигане тук две височина и директно пускане в тази посока. Най-безопасният е дигате височина, отивате леко на 45 градуса напред към това помпената. Да, и оттам пускате леко странично вече на вятъра, С висока скорост. за да стигнете по-бързо до тази зона. Колкото по-южен е вятъра, толкова по-ли сме даже на юг-югозапад на другия склон. Това, че юг-югозапад означава, че много се усети. Проблема е тук да намериш добре височина, да се изместиш напред, защото при южен вятър тук се получава една сравнително широка зона на вдигане. И може да дойдем някъде тук и от тук да се пусне, защото следващата ни зона на вдигане е тук. Тоест при южен вятър тук няма вдигане. Склона ни дявол се пада леко изток-северо-изток и при южен, и особено ако има макар и малка западна компонента, тук ще имате сваляне, а не вдигане. Така че при южен вятър набирате максимално, отивате в тая зона и целите вече ръба, който е тук към източния ръб към края фермата. Тоест склон тук няма да ви работи, напротив. Което се сещам за нашето плато. Някой въпрос имате ли тук? Да разгледаме сега и третия случай, който е сравнително рядко срещан. Това е крилата във въздуха, които ни създават турбуленция. Тоест, когато летим при други пилоти, делати по-рядко, ама повече с парапланистите летим. Вихрите, които се образуват зад парапланера, най-общо взето може да ви ги визуализираме по следния начин. Ако това е крилото, а това му е ръбът. Значи най-силните завихрения при парапланера се намират на ушите, като вихрите се движат с такава форма. Тези завихрения са най-изразени на ушите на парапланера, колкото отиваме към центроплана, толкова повече намаляват. И тук стават вече и ги усещате по-скоро като рязко пропадане. Когато минете след някой пилот, който е набрал управленията и минете в централната му част на парапланера, усещате едно рязко пропадане. А пък когато минавате близо до ушите, се усеща едно завихряне и понякога колапс. Тоест най-опасната част е когато летите зад някой, той да прави завой, защото първо забавя скоростта, примерно парапланера завива в тази посока. Този вихър става по-изразен, тук също, той съответно площта, която ви турболизира, се увеличава и вероятността да получите колапс вече се увеличава значително. Макар че площта, която създава тези вихри, не е голяма, защото знаете, че парапланера не е дебел. Той е някакъв порядъка на 25-30 см. Тази площ, нали, ако това е дебелината на парапланера, тази площ върви на около 25 градуса назад. Съответно, колкото по-далечите, толкова по-слаба ще е турбуленцията. Колкото по-близо, по-силна турбуленция. Обаче пък на по-тесен участък. Тоест, ако летите близо до някого, трябва да внимавате вашето крило да не влиза в струята на неговото. Или ако ви рейте на склона и той минава пред вас, трябва да сте подготвени леко да оберете крилото, защото
има голяма вероятност да получите рязко пропадане или някаква турбуленция. Още по-добре е, нали, да го избегнете. Най-вече за тандем. Да, колко по-голямо е крилото, в случая тандем, толкова по-голяма е турбуленцията. При въртение на термики, реене, при термично реене, турбуленцията почти отсъства. Много хора се очудва защо е така, защото при термичния поток имаме възходящо движение и ако погледнато отгоре, ето това е термиката и тук е едното крило, което върти, а пък тук да кажем другото крило, което е задния, примерно. Логично е да очакваме турбуленция, защото той е в завой. Но реално турбуленция няма, дори да се приближим на 3-4 метра до него. Причината е, че въздуха не се движи, основната му компонента е не само тази, ами идва и отдолу нагоре. Съответно тия вихри 45 градуса. се изместват 45 градуса нагоре. А пак измествайки се нагоре, те се смесват заедно, защото самата термика в повече случаи също е завихрена и общото не създава сериозен проблем. Така че при термично летение, при термично реене е допустимо да се лети до много близки разстояния. Юри ще се съгласи с мене. Но не са сядали в крилото на другия. Крилото е не да получи такова. Така. Сега ще разгледаме и статичната нестабилност по-детайлно. Всички тези примери, които разгледахме до момента, касаяха в общи линии приземната турбуленция, която се предизвиква от различни препятствия. При един хубав термичен ден ние летим високо и в тези случаи може да очакваме или нощна турбуленция, при разликата в пластовете, или турбуленция, породена от статичната нестабилност. При нея ще ви нарисувам една термика с ядро, да кажем, плюс 4. Ако няма вятър, ще е кръгла, нали така? Ако има вятър обаче, ще е липсовидна, като ядрото ще е почти кръгло, а колкото повече намалява дигането, толкова повече тая зона ще се сплесква, а тая ще се разширява. И ще придобие някаква такава каптоидна форма, като това е в идеалния случай. В нормалния случай термиката е с различни размери и форми, с някакви дали и така нататък. Но в идеалния случай придобива някаква такава форма. Съответно, този въздушен поток се движи нагоре и турбулентните места са ето тук. Като най-изразена турбуленцията е непосредствено зад термиката. Защо? Защото, макар че тук скоростта на подем е най-ниска, по 1 метър в секунда, знаете, че самата термика представлява препятствие за вятъра. В смисъл, термичната клона, издигайки се нагоре, вятъра не може да мине през нея, той е заобикаля. Тоест вятъра оттича. Идва от тук, оттича и заминава. И затова зад опашката на термика създава тези вихри. И най-глупавото е, ако се мъчим да влезем в вдигането, е да влезем непосредствено срещу вятъра. Защото първо ще влезем в роторната част на термиката, какво ще се получи там? Ето един така на термиката, вятъра е в тази посока. Сега идваме от тук. Ако пуснем директно, виждаме да кажем, че тук две гари ги въртят и решаваме дали ни да се включим. Ако сте с хубави крила, може да отиде директно напред. Защо? Защото тук натискаме спид и турбуленцията не е значителна, за да се налага, нали, да се лети прекалено консервативно. Може да се използва активно пилотиране с спид и тая зона да я минете с сравнително кратко време. Вие ще пропаднете, но ще стигне сравнително бързо до зоната на вдигане. Ако сте с крила двойка или по-ниски, Юри знае,
неговата пангия старата, като натисни спида, какво се случва, просто тръгвате надолу. Или в най-добрия случай е така. И като стигнете тук, нали, до тази точка, вие вместо да отивате напред, вие се стичате надолу. И отивате напред, обаче и отивате напред спрямо кермиката. Тя е наклонена. И го казвам от личен опит, защото съм си правил следния експеримент. Идвам тук на 1000 метра, гледам ято щърка или голямо, въртя, идилия. Отивам напред, кермиката е пред нея, той е ясно като бял ден. Слизам тук, влизам в турбуленциите и естествено почвам да пропадам. Пускам спида, защото съм млад пилот, страх ме, обирам. Нали? Ти естествено заминаваш търкайте нагоре, аз напред, надолу и напред. В един момент каснах нията силно задачем, додах едни други щърки, главата им завъртяха, заминаха и аз установих, нали, че термиката не е спряла, тя си е там, просто аз съм дълъга. Да, през цялото време съм летял, нали, той е съпроводен с турбуленции, шляпания, нали, екстри всички. Да. Така че при силен вятър е глупаво да се мъчите да минете фронтално към вдигането, ако той се намира точно срещу вятър. Какъв е правилният вариант? Не да дойдете от тук, ами да плъзнете леко 30 градуса в страни, да избегнете тая роторната зона на термиката и след това пак, ако искате с 30-40 градуса, да влезете така към вдигането. Само дето не знаеш колко е широка термика. Той е при силен. Силен вятър, решението е, обръщаш по вятър и търсиш тук. Да, Юри прави друго. Той идва така, идва насам и тук пуща. Силно зависи колко... Тръгвам да търся друга. Не, то много зависи, значи колко далече е термиката от вас. Ако наистина виждате пилотите, които са на стотина метра от вас, има смисъл да я гоните. Пак зависи, ама зависи с какво крило сте, да. Нямаш час. Седнодвойка, да, на 25 км в час. Нямаш час, просто връщаш или вървиш по термиката надолу, по-добре е назад да търсиш. По-има шанс да хванеш нещо друго. Имайте предвид, че при силен вятър дори се случва следното. Вие въртите тук в термиката, правите някаква грешка и спадате зад термиката. Това много пъти се е случва и предполагам на повечето от вас. Спаднете ли зад термиката, при силен вятър много често не може да се върнете въобще в термиката. Или ви се връщате такова нестабилност, турбуленция, плъзгате по този сценарий, дето ви казах. В такива случаи, като видя, че за загуба от 100-200 метра не мога да се върна в термиката, ресто обратно и тръгвам да търся друга. Поне да използвате каквото е останало. Пък се връща тяло, вече брадата паща. В смисъл, като се мъчите. Другото е, когато рейте в такава термика, най-добрето е да седите ето точно е тук. Защо? Защото ако въртите в четворката, плътно централи, 5 идеалния случай, 5 някаква гъста, вие във всеки един завърт, падайки тук, защото между граничните слоеве също има турбуленция, лека по лека ще изпаднете тук, след това тук решавате, че термиката е намаляла, пак тя не е намаляла, вие разширявате насам, тук на вятъра е силен, вие много трудно се движите напред, стигате, после пак завъртате и в един момент ще изпаднете зад термика. Не, то вътре решението е лесно. Караш напред тук, много хора въртят ето плюс 3. Защо да въртиш? Като те дига продължаваш напред. Много хора не го правят това, аз ти го обяснявам. Много хора на плюс 3 въртят, после става плюс 2 и нещо, плюс 2 той, понеже става всичко това много плавно, той не обръща внимание. Той продължава, да. Много по-правилен вариант, ако сте въртили четворка и изведнъж стане двойка, по-добре изправете и въртите право напред, докато има повишаване на вдигането. Минавате плюс четворка и продължавате, докато почне да ви намалее вдигането. Даже при много силен вятър, Докато напълно намалее, тогава завъртиш. Като намалее значително завърташ, като по посока на вятъра трябва да е най-голямото вдигане. Защото тя самата термика създава изпълнов ефект. Значи ви да излезете извън термиката, тук пак има вдигане до лота. Даже и тук, като караш напред, правиш съседски. Да. И тук вече съседските го усещаш точно къде ти. Ако не сте сигурни... И на еската вече, в тази страна виждаш, че има падане, правиш така. И вече си от правилното място. Като направиш еските е така, като стигнеш до тук, после вече мога да завъртиш. Пак точно се леко, обаче си малко ядрото. Да. И ядрото те подпира и те връща срещу вятъра. Така че този... А при другия случай ядрото те избутва. Да. Значи тази зона трябва да избягвате зад термиката при силен вятър, да внимавате как се включвате, да не опорствате, ако е много силен вятър.
Вие само при силен вятър. Това е само при силен вятър. При Да. слаб вятър Да. тереш направо. Да. Ние ако си на мадъра и няма къде да кацнеш отзад, трябва да опорстваш, нямаш друго. Да. Значи, докато излезеш, ако не, търсиш някъде зад антената има така хубаво разрешение. Там може и да хванеш друга тема. Точно така. Мен оттам ми тръгват прелети, обикновено като ти стърва спора. Имайте предвид, че къде се разполага и термиката, ще ви, като ориентир ще ви бъдат и облаците. Защото ако има вятър и облака е тук, земята е така, вие сте някъде тук, при такъв вятър термиката ще има ето е такава форма. Примерно. Срещу вятъра, или? Тя е легнала по вятър. Тя е легнала по вятъра, защото термичният комин, това е случай, който го представяме около 3 часа. Когато термичните комини са цели и са свързани от земята до небето, до облака. А пък в ранните часове, какво се получава? В ранните часове от тук се надига въздуха, откъсва се балон, който прилича нещо е такова и тръгва нагоре да се движи. Стига до нивото на кондензация и тук прави едно малко облаче. Тоест, този балон, докато се движи нагоре, вие ако попаднете в него, нали, въртите и се качвате. Но ако минете под него или над него, нямате дигане. Тук може да има облак, комулущи от предния балон, който сега да се разпада. Като дойде следващия балон тук, той отново ще кондензира и ще направи малък мъгел и вие може да видите през тази зона, без въобще да закачите дигане. Включително и ако тук да кажем ето тая част вече на облака, който се подхранва все още от този балон, виждате един, който ето тук лети, върти, и идвате долу, пък за вас тройна комбинация. Така че като обиколите един-два пъти и видите, че няма нищо и излишно да опорствате, по-добре е да се потърсите. Що бе, може да чакаш следващия балон. Може да чакаш следващия балон. Още е, че при вятър, той е балон, той може да се отмести и следващия кому зацъфне тук. Ти да чакаш тук на празна ясна. И ние, Така че- все пак имаш нещо. Да. Вижте. Много хора питат, много хора питат да ме идвам тук под... гледам един върти и излизам в неговото вдигане, почвам и аз да въртя, след втората битка изпадам, той продължава до базата, аз го прекарам като главно куче, нищо не върти, на бончо редовните лапове. И тук възниква въпроса, защо като си вляза в брадата на дигането, единия се качва и изпада, а пък другия изпада. Отговора е в структурата на балона. Балона не е обща маса въздух, която се издига така симетрично. Тя започва много често при балоните с вихрушка. И сте виждали прашни дяволи. Тоест, получава се едно завихрене, ето е така, което влича със себе си голяма част от топлия въздух. Тоест, това завихрене осигурява за по-малко време, по-голямо количество топъл въздух да се издигне. И това завихрене продължава в целия балон. И когато парапланистът дойде в долната част, ако цели посоката на кружката, там как ще се движи? Значи, правите си мислено един оборот, за колко време правите един 360 градусов оборот. Ако правите за 20 секунди, вляво, ако завъртите вдясно и правите за 25 секунди, значи кружката се върти наляво. Тоест, колкото по-бавно въртите оборота при един и същи крен, толкова по-добре. Или го чувстваш като вятър, Да, когато да. имаш вятър, на Да. си правилно. То се забелязва много лесно. Като на едната страна се движиш много голяма скорост, пък на другата се движиш по-бавно. Ами няма вятър, как е по-добре? Не, той е съвсем осезаемо шуми. Вятър. Вятъра, Как усещаш вятър, когато си правилно? То е много просто. Ако ето имаме посоката на вихъра, ако се движим срещу вятъра, ние с много по-малък крен, на каквото може да поддържаме този завой. Ако се движа по вятъра, не се движа с по-голяма скорост, аз трябва да направя по-голям крен, за да спя да правя същия завой. Съответно по-големия крен е по-голямо попадане.
И затова той плод, който върти в правилната посока на завихрянето на термиката, не само, че не стои в опашката, но той се качва и нагоре. А този плод, който е в брадата ниско долу и е завъртял по вихара, той изпада от термиката и после нищо не може да намери. Се получава много. Другото, вие трябва да знаете е, че термиката, завихрянията, които може да очаквате, зависят от вида на облаците. Ако облака е с изразено вертикално развитие, голяма част от вертикалния засилване на термиката са и в тая зона. Колкото по-ниско сме, толкова повече турбуленции, по-голямо завихряне, по-трудно варяне. Колкото по-отивате нагоре, толкова по-широки стават термиките, завихрянията са по-малки и качването е по-високо. Много често термиките имат даже няколко глави, ето примерно така са движат. Като в тази зона няма дига. Примерно е така, от няколко места са храни облака. Тук да кажем изходящо много. Тоест, формата на облаците, скоростта на вятъра, трябва да съблюдавате много фактори, когато летите в термични условия, за да знаете къде може да очаквате турбуленция, къде най-бързо да преминете през нея, да намерите най-голямото вдигане, ако летите в балони, нали, от коя страна да подходите. Също има случаи при силен вятър се получава така. Термиката отива до тук, след това се движи така и после продължава. Да, стават на стъпала. И в този случай ви въртите тук балона или термиката и решавате, че балонка стигне тук. Тук свършва само турбуленция и като пуснете по вятъра, влизате в по-хубаво дигане и пак довъртате до... Това е така речената стъповидна термика, но в някакви условия често деня като летите, още втора термика може да придобиете представа за условията за деня. Другия вариант, ако облаците са и такива, малки, нали, ето е нивото на небесата, какво може да очаквате? Може да очаквате, че горе има, примерно, или някакъв инверсиен слой, или нещо, което им дава облаци да се развиват на височина. Тоест, долу термиките може да са с по-голяма сила, а пък стигайки догоре, това много често наблюдава по пролетно време, зимата, когато атмосферата е сравнително стабилна, горе имаме един по-топъл въздух, а пък долу от слънчевата активност смята се нагрява и въздухът долу е по-горещ. В такъв случай гаргите стигат до 50 метра височина и 6-7 метра вече гледаме само как въртят, пък ние летим до тая зона. Тоест, в такива дни може да очаквате лесно варени до някаква определена височина и нито един от пилотите не може да стигне базата, защото тук потоците стават прекалено слаби. 0,5-0,6 дигани, което не може да работи. А пък при класически нестабилни условия, тогава е обратното правило. Долу завихренията са най-високи, заради колкото отидем по-нагоре, става по-нестабилно, термиките по-широки, по-малка турбуленция, съответно и вятъра по-малко на от нас. Питайте сега въпроси, какво ви интересува. Мадър, аз ще дадете да дискутирам за Мадър. Алцек беше сега, какво да лъвна? За Мадър, какво беше? Сега Мадър, нали се прехвърля от мадърските на Кирилченските скали. Има едно остро место, обаче отсреща не е по-легато, а си е наравно с скалите. Там получава се тази дифузия, да се казва. Силване на ръка. Мадър изкарата на пещерата, малко там. Да, там се образува усилие на вятъра и там тръгва една от термиките. В смисъл, работа там от тук да нямаш. Защото... Имаме един пещерняк, дето. Дете е влизал в пещерата, дето не ми трябва. Други въпроси? Прехвърлянето тук на двата комара, къде трябва да се набира. Значи на Дядовския хълм трябва да се набира, първо тук на Шуменския,
За пулите отпред, а по от юг. Да. Значи на две коли или още две коли? Не, една кола и още една. Две коли. Това е зависи от пилотите, Да. ама сега Ами гледаш да се над дядо, там винаги дига. и някъде Вижда, на че целият склон държи. Там не чака. Да. На пъти. Той източник също. Пак държи, да. Само при юг. При юг и запад. Много юг, гледай да ни влизаш отзад. Може да не стигнеш до кацата. Нямаш работа там, да. А той каза, най-обича там да ходиш на дига. То ще дига до едно мнение. За скоростта на турбуленция над тази че трябва да се лети по-бавно. Защо? Когато попаднете в турбулентен поток. Видите ли? Ние по принцип когато е турбуленция, без значение дали е от кервика, дали е от склон, дали плотно казваш. Мисъл леко бираш това. Да, ясно. да. Леко Трябва да е обратно. Значи, принципа е следния. Понеже турбуленцията е там квадрата на скоростта. Принципа е колко голяма скорост имаш, толкова по-резки са промените и толкова по-трудно се понася турбуленцията. Презумпцията е колко по-бързо да движиш, толкова повече промениш нещо при турбуленция. Колкото по-бавно летиш, толкова по-време имаш за реакция, по-малки са колапсите. Но има голяма вероятност да изпаднеш в парашутиране. Да, или в срив. Така че трябва да се компромиса между крилото обрано 25 см, 30 Без сантиметри. В смисъл, сантиметри не дай, защото е силно относително. Долу-горе, ако примерно за кацане си изтегляте ръцете до карабинерите, при летене в турбулентно условие една трета от това разстояние. Нали, по всяка кола да също така става. Но това е изключително важно. Колко по-бавно се движиш, толкова по-безопасно. Стига да не са средните, защото турбуленцията какво означава? В един момент се движиш с поток, който е срещу крилото. В следващия момент влиза, че поток, който е по посока на движение на крилото, какво прави? Крилото се гмурка. Вие ако сте го обрали много инстинктивно, какво прави? Оп, още, нали? И шац или назад. А тези техники, ако може да ги обясниш? Да. Това е принципът е много прост. Просто. Цялата идея за това да си летиш крилото обрано, цялата идея е просто да имаш един резерв от скорост. Значи в случай, че тръгне да се гмурка зад тебе, в смисъл да изостава много зад тебе, ти да имаш някакъв резерв от скорост, който като пуснеш управлението, то да компенсира леко. Добре, И в същото време, ако пък тръгне да се гмурка и ти си го обрал ако си го обрал примерно 2/3, ти още малко да го тръпнеш и може да изпаднеш в парашутиране в турбуленциите там. добре, това изоставане, дето го казваш. Това е ако някой балон, нещо турбуленция ви хвърля удари. Ако си с пуснати управление и си Еми, на пълна скорост, то тогава крилото нали ще мине през това место без да отиде назад. Не, пак ще отиде назад, може би в по-малка степен, но ти няма как да му повлияеш. Да. Защото ти няма какво да пуснеш, нямаш как да го ускориш малко, за да компенсираш. Някои техники на управление на крилото държат. Това техники за активно пилотиране. Кацали, такива. Това се едно да ти обяснят как караш колело. Знаеш ли го, доктор? Няма как да стане. Поне принципите, да. Принципът, значи, крилото какво представлява? Една плоскост и долу едно махало. Крилото е махало, горе е плоскостта. Съответно имаш три позиции. Едната е така, нали, ако ето и да кажем напред крилото. повече позиции са сега. Само не ми го казвай, ти ще го усетиш как да го направиш. Аз не знам. Не, това се сега. Това е все едно да учиш теория как се кара колело. Ама не, той Значи, като за да наклониш, трябва да завъртиш, нали, промилото или какво си да се... Няма как да го обясниш. Това е горе, просто стремеш да ти крилото да ти винаги горе. приблизително. Като тръгне назад, пускаш. Като ти напред леко го гледаш, нищо повече. Обясни го. Сега, Алцик, когато си в тази позиция е най-добре. Когато си в някои от тези позиции не е толкова добре, но не е толкова зле. Защо? Ако си в тази позиция е по-зле, но не е по-зле от тази позиция. Това е силната крила. За тебе или пред теб?
Зад тебе. Зад тебе. А пък тук е тази позиция. Тук е с един черен тък. Тук си с един черен, да. Дай му челния душ. Това е по-точно е така. Като и крилото. Крилото погледне крилото казва. Тук го усещаш, да. Обикновената сляпа. И позицията на ръцете. Твоята, как се каза Юри, колелото е това. Ако искаш да караш колело, трябва да се движиш в тия три позиции. Значи, която и да е от тези три позиции да си, не е опасно. Повечето движки, знаеш какви са? Крилотите летят и се мъчат да стабилизират крилото на всяка цена, което е грешка. Значи, крилото има нужда да се движи. Трябва да възприемаш като едно куче, ти трябва да галя, ти трябва да пускаш малко от пейша, да го прибираш, като той те прибираш. Защо? Идваш в изходящ поток, то се гмурка надолу. Нали, ти си го обрал. То се гмурка надолу и ако го береш още, за да може да стои в тази форма. Нали? Ето така, влизаш в изходящ поток, крилото отива напред. Твоята реакция е каква? Удряш управлението. Нали? Така, крилото се връща в позиция А, най-добра. Следващия обаче изходящото продължава и влизаш в още по-голямо. То пак се гмурка напред. И ти като го береш, какво се случва? Твоята идея, твоята работа е да държиш крилото в скоростния диапазон, който му отива да лети. Няма значение, че отива напред. Кога може да се притиснеш? Може да се притиснеш, когато ти вече над хоризонта има опасност от челен тък. Само че си го обрал. Когато е отишъл напред, на него му трябва малко по-голям мъгъл, за да ти направи челен, защото ти си го обрал. Ако си го пуснал и той е напред, ще колабира лесно. Тоест имаш различни видове на атака. Дали крилото ти е обрано или пуснато, има голямо значение за тези фигури. Добре, какво трябва да е? Ами, когато си го обрал и крилото отива напред, отговоря не правиш нищо. Чакаш. Ако не си го обрал, Ако си го обрал, отиваш. трябва да се обере. Да. И ти казвам, ето, летиш нормално. Лук нисходящо опираш. Връща се обратно. Пак се разплаща, още опираш. Още по-голям, прямо в отбор летиш. Нали? Там вече има... Отива напред и тръгва за челен тък. Ако го сетиш още, просто ще го изнегативиш и освен челния ще стане още по-голяма каша. Затова по-добре остави го да се смачка и челен тък да ти направи. Какво ще направи? Челен тък ти си го обрал, ще отруснеш надолу 20 метра, то ще избухка, ще се отвори, ще държи. И назад, напред, Тази позиция е много по-опасна, отколкото плюс той, нека да се движи. Когато се движи, то самото разпределя енергията. Кога се енергия? Така, да Ход има има някаква... ход, то трябва да се движи. Да. Аз пък ни правя на начало, като тях трябва. Аз пък и винаги крилото гледах отгоре да ми играе. Това е най-голямата тъпа грешка, която прави. Винаги. Не, крилото си има някакъв баланс, ти трябва енергия, то трябва да отиде, грешка, то трябва да... Не, това разбрах. Говорим в момента само за тези... Другата грешка, която си гледаш само горе крилото, е, че не знаеш, че е горе крилото. Не, по време на време напинах земята да изходиш. Да, но има някакъв ход, трябва да има съвсем малко крилцето, което тут самото крило трябва да отиде и да се върне. Говорете за малко. Не е да отиде за челен или за нещо. Тогава трябва вече да го контрираш. Аз пък бях в много грешка бях и разправям на Явора, бе. Той крило прави мен тъй. Нормално, той ме е прекръвал да ти играе. Аз пък гледам да и като камък отгоре, край. Аз трябва да гледам да се снимам като камък. Трябва да е. Не, трябва да е. Ако е тъй, значи нещо не е добре. Значи поглеждане може да погледнеш за момент крилото, но винаги трябва да гледаш хоризонта, за да знаеш какво да кажеш. Чувството се едно да караш колело, пак казвам. Да гледаш нагоре, няма как ще се приближи. Дай да гледаш кормилото. Да, Юрий Дед каза, няма основно правило. Ти трябва да го усещаш, трябва крило различно. Всичко е усещане, но то е когато видиш хоризонта. В момента, в който се загледаш в крилото, аз съм направил в началото тази грешка. Термика, гледам само крилото. И в един момент, виждам го как се събра на половина и към какво стана. Казва, че съм се изкривил от това. Това е изкривен, в смисъл, нали? Това както се случва, примерно мога да в облака, като паднеш, тогава е стрес. Общо взето, който и да приказваме, трябва всичко ти ние да преживееш. Значи, док, още да в тая точка, за да разбереш жертвия диапазон, на който може да живееш и да останеш жив. За да го осъзнаеш. Доктора, значи не е важно да обясниш позицията на ръцете. В смисъл, какво правим с скоростта на крилото и спирачките в определен момент? Това е много просто. Значи, този контрол, осигуряваш с ход на управлението
50-60%. Ако 100% ти се срива крилото, ти мога да установиш при кацане. Най-доброто е за тренировка е, като кацаш, последните 50 см, ти си го обрал, и като са 50 см, отбираш още да видиш на каква точка ще се сриви. Виж как боли един 50 см. Тоест ще знаеш на какъв ход на управленията имаш срив. Като ме предвид, че хода на управленията, ти ако се поставя в точка на срив, то му трябва на 2 секунди да се сриви. Тоест, ако позицията на ръцете ми са тук и то не са сриви, и аз ги дръпна още надолу, това не означава, че тази позиция ми е сривна. Позицията ми сривната е тази. Просто трябва да чака една 2 секунди, защото то се забавя скоростта и тогава се срива, става веднага. Тоест, ако ти се определиш едно безопасно разстояние 60% от хода до сривна точка, в тези 60% можеш да контролираш и да движиш в тези три фази. Дойде ли фаза тази или тази, там няма смисъл да натискаш повече. Ако тук си го обрал, отива за чилен, просто го задържаш толкова. Не така да се смачка, изчакваш. Ако отива назад, пускаш. Ако отива още назад, единствено което мога да направиш е да натиснеш спида, ама ти тебе малко не достане. Просто чакаш. Аз ще закланите, което е хубаво да се държи закланите толкова. Защото при срив, колко си тоест, когато ти е цяло, отива назад, то не се стрива на подкова, както на филмите. В нормални условия, нали, то така ти отбираш такова, в един момент, нали, то удря балон, ти си го обрал, понеже, нали, сега се учиш, не мога да пуснеш веднага или си забрал, следващия момент, докато си пусва, всеки едната половина отива назад и тръгва за негативка. Тогава какво правиш? Пускаш, веднага запасваш за това. Да насучиш и гледаш коя страна ти е здрава и на коя страна се въртиш и да подбираш. Съответно причелния, нали, обрал си, смачква се, просто държиш за това. Челния е нещо много хубаво. Ако се случва, челния радък. Челния не изисква да знае каква корекция от пилота. Сривденца. Грешката при челния каква е? Той така трябва да няколко метра на цена. Аз нищо да не се случва. Тя набра един не какво беше, челен колапс, пропадна надолу, изпомпа яко, тръгна назад пилото, срина се, отиди напред, пак колапс, пак разбраш. И в момента, Това който... беше грешно, искаш да кажеш. Да. Значи при челния, обикновено пилота сам си го прави. Какво трябва да прави? Може ли ще кажеш нищо? Казва един по-добри гостей само да се определя. Ако само дясната страна. Аз спазвам един много хубав принцип, който смятам, че работи. Ако ти знаеш какво правиш, може да се захване и ще го прави. Не чакай да се появи нещо, което знаеш как да го Валерия, да са на хитките и... Само се оправя. Ако не се оправи, жито ще Не. И принцип, примерно, има случаи, да кажем, получиш колапс от едната страна. Нали? Колото ти, ето го, смачка се от тая страна, дойде надолу. Тази страна ти е летяща, трябва да запазиш, първо се мъчи да запазиш посоката на движение. Тоест, ако летиш напред, едната ти страна се смачка, то веднага се мъчат да завърти към колата. И какво правиш? Това ще за този, леко си обрал и държиш. Леко си обрал. Леко си обрал, защото ако береш яко, ти ще срежиш другата страна и ще го негативиш. Значи обрал си го. Тяло прехвърляш на здравата. Първо, посоката на движение, тялото и тогава почва да обреш. Много правиш какво правиш. Защото съм чул няколко варианта. Много правили. Повечето правят така, като се учат. Като учат колапс, то ги изсипва надолу, те падат. Тръгва да се здраве, той почва да помни. Това е грешно. Да, защото той е дал тяло на страната на завоя, изходи се на сила. Чак толкова грешно влизаш хубава спирала, насукваш това, насирваш такова. Не крилото вече има скорост. Това е, ако имаш виждане. Не е толкова такова, че съм насичен, може да не мога да ще пита като Мартин поставя да се насири. Като съм насвирен. Правилната позиция е ти да запазиш летящата половина, дори да е 30% от крилото. Тя ти е важна, защо? Защото забавя въртенето. Ако имаш 50% колот, той те засупва да спира, нищо не мога да направиш. Той те засупва. И тогава, даже като е много висок, пак се хваща за колана, обираш и чакаш. Защо? Защото като те завърти към с завой, скоростта се увеличава и почва да се вдига на лягането и почва да се пълнат камери. Тези 10% стават 20, да не си 40, 50. Колкото и да си близко и до земята, каквото и да е, хващаш колана и изчакваш.
Значи да направиш един завой. Даже грешка е при големи колапси, точно това стават проблеми. Получава 80% колапс. Значи представи си ти летиш, 80% от което ти пада. Тялото ти веднага отива към падналата страна. Той плота се мъчи да коригира посоката на движение. В резултат на които обира външното управление, тялото отива на страна, обира, тази страна са негативи, макар и малкото, и той се засупва и пада на сука. Значи той го приемат като грешка, ако ти е много голям колапса, трябва да се хванеш за планки и да продължи с крилото. Значи иска крилото натам, добре отивам натам. Като направи ти си играл се завой, като не бере скорост, тогава обираш и почваш да... Значи, какво съм си мислил, тази Вишневска, нали, Вишневска е. Значи, тук горе няма начин да се е мачкал в крило, да става в накрая тя пристига в съзнание, летейки вече, доближайки тя в по-спокоен полет. Значи, крилото... Тя е била при съзнание. Крилото само се е оправило мачко, но то само се е оправило. Макар и компетишън. Значи, стигам до извода, че дори в много случаи крилото е причината да прави. Вярно е, че она е мала хиляди метри. Вие трябва има и друго, ай съм на всичко. Ама другия дед бастиня. От 100 случаи, които са заминали в стратосферата, само един човек е оцелял. Всички ги намират долу. Аз стигам до извода, че пак системата си търси сама да се стабилизира. Кореката на свете, аз поне един път пуснах. Реших да пусна крилото, да какво ще стане. Като бях влязал вече, ма бях на 3000 метра. Защото в един момент се уморих. То само ляво, дясно и пуснах го. И в един момент видях крилото под себе си. Аз доверях към него. Как няма да го фаниш? Няма да стъпиш. И пак да фанах и пак почва да го държат. Лоша работа. Що би си изпаднал в без съзнание? Аз бях на 3000 метра. Ако се знае тя кой е преживял. Може да отиде на 5. Един чук удреш се по каската и събуждаш един приятел. Виждаш една светлина. Се събуждаш и изкутен пред болницата. То другият проблем на фалбата е, че нищо не знаеш. Не знаеш даже къде е хоризонт. Аз се имам чувство, че къде за фалбата са метеме плана. И се дърпам и се чуя защо се върта. Да се оправя и дърпам на управление, и тя справи как. И не може да изляза от това. Чувството за въртене в облак. Да, това трябва и хубаво е да си сложим всички. Аз си купих такъв компас обикновен. Той е само за облак. С сферата, в която С сферата, да, защото той е да реагира веднага. Иначе тези наши... А той е хоризонт. Не само хоризонта, но ще покаже и... Ти от центробежната сила го лъжеш, ако си я завоите. Общо взето с... GPS компаса му трябва време, той да лъжи. Няма как с... Не може с него. Няма как с... Ти не си наклонен като джип да вървиш наклонен, и хоризонтът е. Как ти се въртиш? Центробежната сила пак ще остане завъртяната. Аз усетих накрая. Вървя направо в момента, в който съм е така наклонен. Тоест чувството ми е, че съм наклонен. Аз в облак, да, освен че се въртя, това по GPS винаги го коля, но никога не знам дали крилото е предно е задно и така. И държа го нарочно в някаква по-висока скорост. Значи договорката е всяка сълта е 3 ще съберем 10,5 до към 12. Сериозно? Айде да кажа. Вие няма да ходите да лети? Защото един часа. Да, че го очаква.